Така, освен Стефан и Стефания, на днешния 27 декември празнуват още хора с имената Стоян, Стоянка, Стойчо и Стойка. Да сте живи и здрави всички вие. А сега ще ви срещнем с една истинска футболна легенда, чието страст и любов са обагрени в червено. На кого е кръстен Стойчо Младенов? Как два пъти съдбовно разбива прозорци, защо е бил изхвърлен от спорта, как е избягал от епицентъра на истинска революция и коя е днешната му мисия? На Стефанов ден се срещаме с Стойчо Младенов, да видим дали ни очаква. Да, ще поедете. Здравейте. Здравейте. Имаме среща с футболна легенда, а ни посрещате тук в офис. Директорска работа вече. Така е, промениха се нещата в моя живот. Но това е центъра на вашия живот. Ще кажете от кога е тази картичка и какво, кой е момента? Един от най-големите така триумфи на българския футбол. Играхме срещу Ливърпул. Тогава Ливърпул беше европейски шампион. Един изключително силен отбор. Мечтаяхме да победим такъв отбор. В края краща за това се трудим. Труда, който полагаме, не е от без значение, защото натоварването са големи. Имахме един прекрасен треньор, Спориш Никодимов. Помощник му беше Димитър Пенев. Гробелар се разминава и един! Младенов, 80-та минута, 1-0. На кой сте кръстен? На никого не съм кръстен, защото аз имам две сестри, те са по-големи от мен. След тях се ражда мой брат, който почива на 30-я ден, но баща ми и майка ми искат момченце и тогава се появявам аз. Така че моята поява, името ми е да устои, Стойчо, да стои. Да не си отида като брат ми. И Стойчо устоя най-вече с това да играе футбол, защото знам, че родителите ви са били против. И се е налагало даже стъкло да чупите, да бягате от къщи, футбол да играете. Точно така, точно така. Добре сте информирана. Ами това са години, в които аз вече определях, макар и малък, исках да определям моето бъдеще. И успях да се наложа особено от баща ми. Лека въпрос. Той беше категоричен, че трябва да уча, не трябва да занимавам с никакъв вид спорт, защото това ме разконцентрираше и разсеяваше, но аз бях изцяло отдаден на футбола. И точно така се получи. Няма да забравя, случката е тогава, когато трябваше да уча таблицата за смятане. И бях задължен в една от стаите в къщата, която живеехте. Докато я науча таблицата за смятане, нямаше да имам възможността да играя, да излеза с приятелите си в махалата да играем. Пък, наблюдавайки часовника, аз след обидните часове имах тренировка, която щях да изпусна и затова се принудих да използвам така една измама, да кажа на баща ми, че отивам до туалетната. А тогава туалетните бяха извън къщата, в двора. И през туалетната счупих прозореца, с тениската около ръката счупих прозореца, прескочих. Имаше ли после бой вкъщи? Имаше мъмрене, имаше сериозен разговор, но успях да отида на тренировката. Пък от Черноконево до Димитровград са, ако не се лъжа, 8 км или 9 км. И почти на бегом взимах това разстояние, за да отида да участвам в тренировката. Съжалявал ли сте някога за този избор да бъдете футболист? Не, никога. Никога. Според статистиката, която има за вас и се знае, сте постигнали много. Но сигурно в живота най-добре и вие го знаете, спортистите и всички ние останали. Няма само цветя и рози, има и много тежки моменти. Срещайки се с такива тежки моменти в спорта, които са от всякакво естество, тогава били ли сте разколебани? Никога. Бях изхвърлен от българския футбол. Изобщо нямах право да се занимавам с организиран спорт, не само футбол. В едно предприятие да отида да работя там, ако има заводски отбор,
или по лека атлетика, волейбол, баскетбол или футбол, аз нямам право да участвам в такива организирани мероприятия. Взимах решение, което ме тласна в развитието си като футболист и трамплин за мен от Стара Загора да дойда в ЦСКА. Тогава Левски изключително много ме желаеше. Иван Луцов беше, така Бог да го прости, той ми е футболния баща. Много, много ми е помогнал във всяко едно отношение и искаше да привлече мен в Левски, но аз успях да избягам пак отново по своя начин. Искахте ЦСКА? Исках ЦСКА, да. Исках ЦСКА и успях. И успях, няма да забравя, младежкия национал отбор, играем в Перник срещу Англия. И преди мача две коли ме чакаха. Две коли на Левски. Коменданта на града, Никифоров, с още една полицейска кола ме чакаха да ме закарат на Герена. Но аз успях отново след мача да щупя прозорица в съблекалната, в банята, оттам да се промъкна. Това е патент вече. Да. Колко пъти още сте чупили? Така се случва. Просто такива бяха обстоятелствата и аз трябваше да взимам бързо решение. И бях се договорил с Спиро. Той беше управител на сладкарница Преспа тук в София, да ме вземе с неговата кола и договорката беше да ме закара на Българска армия. Успях да премина през прозореца, оттам качихме се и Георги Христов, тогава ръководител в ЦСКА, той беше взет на Добри Журов. Те ме чакаха там на армията, отидох и по най-бързи начин оформих документите, подписах и се обяви. След това нещо вече се взема решението да бъдем не само аз, имаше още два състезатели, които да бъдем изключени от физкултурно движение. И го чувам по радиото. И не намерих сили да стана от в едно кресло бях седнал. Пресякоха ми се краката. Качих се на колата, имах Лада тогава. И тръгвам и в един определен момент, аз не знам на къде пътува. В един момент се усещам, че съм в Ихтиман. Да, по пътя. И айде обратно. До такава степен бях ушешавен, че... Да, шокиран. С какво основание? Ами, основание, че без разрешение преминаваме от един клуб в друг. Разрешението, което получихме точно на моята сватба, в Димитровград правих сватбата, ми съобщиха ни тази вест по микрофона ми съобщиха, че сме възстановени правата и мога да участвам. И първи ми матч с ЦСКА е Шон Бьерки, това е матч за Шампионска лига. Има в живота ви много полюсни моменти, както е библейския израз от Осана до Распни го много пъти. Това е един от тежките моменти. Да започнем с хубавите. Това е, може би, един от най-хубавите. Топ 3, кои са ви вашите най-хубави моменти във футбола? Във футбола, естествено, голмайсторския приз, който получих с Бероя, се умеха да отбележа 21 гола и да стана голмайстор на българския шампионат. Това е нещо, което пак мога да кажа, че благодарение на колеги, особено на Петко Петков, Борис Киров, футболисти, от които съм се учил точно на тия години, 17, 18, 19 години, когато съм бил, аз попивах абсолютно всичко от тях. Не се срамувах да попитам, не се срамувах да ми обяснят и така нататък, имах търпението за всичко. Другото е класирането ни на световно първенство. Това е... Мексико. Победата над Ливърпул. Те са много, но топ 3 това са топ 3. Да. Футболист на годината. Да, много са. Те са много. И титлите, и индивидуалните награди, но за мен това са. Защото де-факто, отбелязвайки 21 гола, бюро на 18 годишна възраст, ме изстрела веднага в друга орбита. Проявява се интерес от всички клубове в България. Тогава, именно преди малко ви разказах борбата между Левски и ЦСКА за мен. Проявявал се интерес и от чужбина, но не е могло в тези времена да бъде реализиран. Да, имахме почти всички нападатели, имахме предложения и от Атлетико Мадрид, и от Монако, отбори, където отиваш вече в друго измерение, но тогава, знаете, комунизма, трудно се решаваха такива въпроси и почти винаги беше не. Достигаше ли до вас? Имах предложение и от Ривър Плейт на Световното 86-та година. Разликата беше голяма, ако тук получаваш 200 лева, там получаваш 10 000 долара, примерно.
Разликите бяха големи. Сега, сега още по... Ако тук получаваш 100 хиляди, там получаваш милиони. Решението да станете треньор и успехите. Треньорски ми път да започва от Португалия. На 36 години имах две предложения. Едното да продължа като футболист още една година. И другото предложение ми беше да започна треньорска кариера в Оленензе. Реших да свърша моята кариера като футболист. Треньор на отбора ми беше Фернандо Сантош, този, който сега е в момента треньор на националния отбор на Португалия вече. Дълги години е треньор и много успешен. Той ми беше треньор и там беше дилемата дали да се откажа от играч като футболист или да премина към треньорството. И аз взех правилното решение. Поех един отбор, който предната година завършва на предпоследно место и се спасява от изпадане. И успяхме да се класираме в челото на таблицата, което беше успешно. След няколко месеца, след втората ми година, когато започнах в Оленензе, дойде предложението от ЦСКА да се върна тук като помощник треньор Георги Василев. И така, като помощник успяхме да станем шампиони и носители на купа. Едно голямо постижение. Георги Василев е един стратег. Изключително умен човек, изключително прагматичен. Вижда футбола в дълбочина, умее да комуникира и да извлича максимум от всеки един състател. Това е много важно качество за всеки един треньор. Няма ли сте такъв сантимент, сигурно в Саудитска Арабия и Египет, където дори революция ви застига? Оплашихте ли се за живота си тогава? Знам, че... В Египет се случи тази революция. Да се оплашиш за живота, не чак толкова, но се притеснихме. С Анатолий Лянков пиеме кафе. И в един определен момент всичко започна да става, да тича, напускат масите. И ние се поглеждаме така и идва при нас, сметката ни искат веднага да платим и на какво става. И тя сервитьорката ни казва, какъв проблем в Египет става проблем. Обаче ни не обяснява какъв проблем и ние в това време звънкаме на един от помощниците ми, Илия Дяков, който също бивш състезател и на националния отбор взе участие на стоното в 86-та година. Той работеше в екип с мен и му звъня по телефон и казва, нещо става, той казва, революция, бягайте, крийте се, прибирайте се. И така започна. И хубаво, че така в един определен момент... Крихте се в дома си? Да, крихме се в дома. Спяхме с чантичките тук, с документите, паспорта, парите. Някой да ви вземе и да се прибирате. Ако нещо стане, да бягаме. Бяха такива тежки времена бяха. Няколко дни. Докато се организира тук правителството, ни изпрати един самолет, с който се прибрахме. Да съвлечете спортния екип и да седнете зад бюро, също е било време, което е трябвало да обмислите, решение, което трябвало да вземете. Аз взимах решение, обмислих много добре ситуациите и годините, които съм също. Така че не съжалявам за решението си. То е окончателно. То е окончателно, да. Имах предложение, имах възможности, но взех това решение. Взехте това решение. Вие сте в екипа на ЦСКА 1948. Но тези всички успехи ваши, треньорски и футболни, пък са в актива на ЦСКА София. Това е нещо, което притеснява ли ви? Това раздвоение между ЦСКА? Това раздвоение трябва да приключи. И една от каузите ми е точно тази. Трябва да има обединен ЦСКА и трябва да има един ЦСКА. Не може да има два. Това никой не го устройва. С времето трябва всички да го осъзнаеме, че пътя е именно към един ЦСКА.